Ивче, що ще кажеш? Що ще кажеш, викам? Уж колко време имат за до макароните? 5 минути. 5 минутки. Добро. Так. Макароните се ядат со... Јас си јадам со сиренци и патлиџан. Ивче ти само со сиренци, така? Ако, нема не. Уживайте во видеото. Hello guys. Hello guys. Днеска имаме игри на вода. Не касата, че ми е извадениш касата! Ти тръскаш. Не. Волоси да тръскаш. Дечки, разбушуваме костър, защо се баняме. Днеска, че няма тренинг в това видео. Цял ден бях на оф. Тук в природа в дъмнешна миналата викендица с Ивана. Се баняхме в базенче малце лавко. Ако ще можете да видите на видеото. Сега го едитирам влогът от ден 9 и се бързам доста и одам на моторска. Съдевам дека уживате във видеото. По-кратко малце. Но то. Се гледам утре с ново видео. Чао. И не забравяйте. Последно време забравям да ви кажем дека трябва лайк, шер и субскрайб се навречем цяло време. Не забравяйте лайк, че да го шерите на другари и приятели нещо и да бапнете субскрайбче и звънчето, за да ви стигат нотификации, когато ще обявявам видео. Всички се гледам утре с ново видео. Чао. Що прешиваме? Нищо е. Едитирам пред матура. Тук ще направим още една фолда. Инако, треба да одиме на матура. Јован медитира се уште. Доцниме. Чил позадина. Доцниме веќе колку време? Колку сата? 20 минути до сега. Да. Значи, че доцниме едно 40 сатина. Може 1 сат. Да, фиксно. Тоа е. Мајме сега още звук да ставиме, го експортнуиме и ти че возиш. И аз че ще редувам попа, това. Можем и ја засредуваме, знаеш. Сега моментът я че трябва да се редувам. Тоа е, дечки. Че гледате Вайлда, барем не се ни сумљам. Квалитетно видео. Ти шо викаш? Квалитетно видео. Секој видео е квалитетно, нели? Бъдем так, смятаме сега да не изпадне, ще се величаме едно друго. Кажете. Трябва ви да Во коментар. Пишете долу во коментар да видиме. Точно. В коментари ви чекам да напишете дали правим добри видео. Ако не правим добри видео, Че се оправиме. да знам кај да ги поправам. Што да биде. Точно. Што направим да бидат по-добри. Така. Ја сега музиката како оставаме вака. Ајде гледајте како се стави музика. Гледам се тука ставим. Сега тука музиката ми е много тихо. Сега обаче го мютне. Тук значи уште оде. Јован, што се случува на видеово, гледаш? Нешто тоа треба да се... Аха, значи може от тук да почне. Годно. Окей, супер. Одиме тук. Кат.
Пипнем сега тук линия с това. И одиме тук малко да спуща. Морам да го преместим за това штрафчиня. За това штрафчиня. Позади на турам background sound, а това ще биде малко по-гласно и като чуеме горе. Чуеме се какво изпадна. Другара. Точно користам Leverbelt SR. Одиното фиксирана штрафчиня. Добре, тук на след това. Ме интересира прелаза тук каква. Сега сме проведете. Топ, чичо! Тук одиме, тук шуено ствари. Ага, значи тук ни е на минус колко ни? Значи пазар. Leverbelt 2.0. Минус 6 за при К5 и тук начудиме на минус 6 за... И как го погодих направо? Пракса. Абе... Пракса does the best. Това най-якото е, що... Ето, много души знаят дека не знам... Английски не знам, леса. Дека сум трупка скоро сама... За разлика от сите вас, знам много по-малъци. Ама жалбата ми е много голема и... Много на логика работам в животът. И сега гледам видеото, гледам, не гледам шо слушам, тук гледам шо правят. И постоянно из пракса сам кога работам и тук учам доста работи. За всяка една работа мене ми е 10 пъти, шо се вика по-тежко. 3-4 пъти го прегледувам едно видео как гледам за някаква функция от Premiere Pro, как се користи и все това. И например, имам камера с 4K, вие сега моментално това видео ще го гледате и аз искрено мислям дека вие видео са снимени со... Не знам, да не навредам некой, лично некой детско сваня с много слаб телефон, буквално. И не знам още како да ги местам тия битрейт, не знам още како да го местам и VBR-от и тия некои работи ми смалят са тежки, ама пък като ще го научам, с това си я взимам за тази връзка, можеш да поминиш низ цел тия процес, за да го знаеш. А не може, например, сега да се вратам, да едитирам някоя лесна апликация и после това, че речем, ай се цел време за по-натамо, че го научам и няма да го научиш никога. Ще докато не почнеш да го правиш, няма да знаеш как да го правиш. Това е това. И сега, например, транзиции. Не користам някои си феноменални транзиции, някои си кузне, как користам най-бейсик транзиции. Бау! Трябва да имаш и някой шарм, мислам. Например, това ми е. Това ми е транзиция да свеш. Бау! Айде бе, чичо, айде. Стигни. Стигни. Бедъчко. А тук трябва да оставим хардстайл музиката и да одиме. Още това не остана. Ще одиме десктоп, го бараме, одим 3. Се надаваме дека нема да ни мавна копирайт. Така. Да, звучни ефекти. Първо се окладваме, значи това е телефон, You are my angel. I am your angel. Yes. Бау! Guys. Odete да изгледайте го видеото. Ще биде обявено. Пощо по 2 дена ги обявува Йован. Така да видете си. Ова е 9-ти ден. Сега ще го обявува. Ден 9, да. Значи, днеска ще снимаме ден 11. Ево зис. Касно Айде. Що се прави, бе, ютуберски живот, ей? Абе, това. Дойди, вамо, дойди из галка, ей! Велче, дойди. Не можем да галам с ураците.
екипа. Стварно не сакам да вода да дојдем. Веќе пола сат, 16% експорт. Забравив да го земам пъначот, а батеријата ми е веќе падната. Надевам дека се гледам како што треба. Сакам да има видео денеска. Ще давам се од себе, че пробам, ако имам тој еден полноч дома, ще пробам дали може со тој да се полне. Ако не, стварно ви се извинувам, ама за тоа па утре ќе гледате 2 видеа. Видеото е готово, се само треба да се експортни и да го пуштим да се аплодува. Това е тоа, че извините. Се надевам, не знам, ва може и да го нема у видеото. Не ще оставам секој видеото, да знаете се што поминува. Само, како се вика, се надевам дека ќе испадне по-добри од крај. Тоа е тоа. Yes. Дечки, се гледаме. Чао, чао. Инаку да не заборавите на видеото, на това видео да бапнете лайкче, шер и subscribe. Тоа е тоа. Друго нещо трябва ли да бапнете? Коментар. Коментар. Точно. Да го кажете дали убави видео прави, да не заборавите. Дали ви се свиđа цел контент, цело да ще оправим. Тоа, дечки, се гледаме утре с ново видео. Чао, чао. Ба. Деш. Снимам тук. Рип. Няма видео днес къде има. Да сме здрави и живи. Чао, чао.